Здравейте отново в фенове на PC Store. Имам огромното удоволствие да ви представя новия флагман на Asus Republic of Gamers, или по-точно G750. Нямам търпение просто да отворя да видя какво са сложили от Asus в кашона. Отваряйки кашона, виждаме на пръв поглед същото шаси като предния модел, но да видим дали е така. Като за начало виждаме, че модела е запазил линиите от Boeing самолет. Обаче огромната разлика идва, когато отвориме шасито. Армреста е подменен с изцяло алуминиев корпус. Имате отново матов екран с висок ъгъл на виждане, който ви позволява, освен вие и хората до вас, да гледат какво точно правите и в по-лошия случай да ви дават акъл. Как точно трябва да убиете боса. Докато трае инсталацията на операционната система, ще ви запозная накратко с неговите хардуерни спецификации. От Asus в този случай са заложили на 4-ядрен Core i7 процесор от четвърто поколение, 16 ГБ RAM памет, видеокарта със собствена памет от най-високия клас на Nvidia GTX 780 с 4 ГБ собствена памет GDDR5. Другото, което ми направи впечатление, е наличието на втори слот за хард диск. Нещо, което е важно при нас геймерите. По-важното е, има феноменалните 4 слота за RAM памет. Тук може да разширите системната памет до 32 ГБ, предостатъчни за всяка игра. След като настроих операционната система, драйвери и всичко, лаптопът беше готов да го пуснем едни тестове, но ще ви споделя лични наблюдения, докато настроях цялата машина. Промененото шаси изцяло алуминиев е голям плюс, тъй като при по-сериозно натоварване и гейминг ще получите хладен корпус. Клавиатурата е от тъй наречения островен тип, чиклит още наречена. Имате подсветка, за да подсилите гейминга при по-затъмнени пространства. Основно нещо, което се търси при гейминг машините, е размера на екрана. Тук разполагаме с 17,3 инчов матов екран с Full HD разделителна способност, който разполага с невероятен контраст и наситеност на цветовете, за да може да се насладим максимално на гейминга или филмите, които гледаме. Основното нещо, на което аз лично винаги съм държал при един геймърски лаптоп, е качественото охлаждане. При G серията охлаждането е невероятно. Имате огромни въздуховоди, които няма как да запушите, и две супер тихи перки, които поддържат ниски работни температури на цялата машина. За финал на това видео ревю ще ви кажа само едно. Това е феноменален геймърски лаптоп на Asus, най-доброто, което може да вземете. За него мога да ви говоря още много дълго време, но предпочитам да отида да поиграя още малко на него.